ще направим един масаж. Вземи храната отдолу. След което слагаме двете ръце. Измерваме и ето тук започваме да потупваме тапинг. Дишаме през другото време, през нослето бавно. Отново правим този път 3 ръце. След което ще измерим отзад на врата. 1, 2. 2 ръце и потупваме. Започваме с масаж зад ушичките с 2 пръста. Продължаваме. След което освобождаваме напрежението, движейки се в слепоочието. И ето това е една прекрасна възможност за 2 минути да релаксирате от ежедневието. Аз ви ги показах съвсем неглижирано. Вие можете да задържате повече в позата и в потупванията.